Сатурянки? Какво ще си избереш сега от масата? Какво е това? Покажи на мама. Аз мисля, че това е папагал. Зелена е папугай. А това какво е? Костенурка? Седни си пак хубаво. Охо, и лъвчо ли пак взехме? Пералнята, мамо, пералнята. Ния! Ехо! Пандата! Кунфу панда намери. Единята, ау, колко много играчки има, Ния. Къде тръгна сега? А? Жирафчо да вземеш? Софи? Сега ще трябва да пълзиш. Добре, спираме, идвам да ти помогна. Или ти сама ще се справиш? Я да видим кой се набира. Кученце! Уф, уф! Уф, уф! Кученце! Кученце! Какво, маминце? Ния! Добре, добре. Айде, спираме. А, кой свири, Ния? Давай, мама. Къде ще ходиш сега? Ми ти си готова вече, маминце. Съвсем малко ти остава. Нали? Нали, Ния? Ния! Я да видим. Ох, малък сънчо. Айде, добре. Кажи чао. Чао, чао. Айде. Чао, чао. Кажи чао, чао. Чао, чао.